Здравейте, аз съм Любо или по-познат като Абе, той не е ли он, дето се появява във всички YouTube канали, бе? Да, аз съм. И къде съм днес? Днес съм в факултета по телекомуникации към Техническия университет. Защо ли? Защото разбрах, че с актьорско майсторство пари не се изкарват и реших да си пробвам късмета тук. А защо искам да уча тук ли? Защото този факултет работи с някои от най-големите фирми в целия свят, като A1, Viva.com, Yetel, Siemens, HP и Ericsson. И деца вика, искам да пия вода от извора. А сега, нека да ви покажа някои от най-интересните лаборатории. Здравейте, намираме се пред лабораторията по оптоелектроника и оптични комуникации. Отне ми 6 опта да го кажа, но до там не стигат актьорските умения. Здравейте, добър ден! Здравейте, Любо, съм аз, приятел ми. Кой е това? Радар? Това е една термокамерка. Термокамера? Ето ги двамата. Да, това е едно високоговорителче. Високоговорителче? Да, прототипно. А високоговорителите къде са? Да, те са. Те са колкото мене. Да, те вече са по-големи. Това е говорителче. Не, батът носим го двама човека. Ако искате да може да го дадете за колата, да си го нося. Здравейте, Томас Еков се казвам аз, четвърти курс съм в телекомуникации и Техническия университет. Защо сте го смитате? Еми, защото много си кефа на университета, ако трябва да съм честен, смисъл 4 курса. Здравейте, казвам се Борис, четвърти курс съм в момента, телекомуникация. Казвам се Николай и съм четвърти курс в факултета по телекомуникация. В момента работя като софтуерен девелопер, но не само софтуерен девелопер, занимавам се точно с проектиране на такива малки неща, проектчета на 3D принтери ги пускаме и доста помагат. Брах от приятели за тази специалност и те ме насочиха. При това иска да уча нещо от право. Ами не беше за мен, осъзнах, че е доста суха материя, докато телекомуникациите са по-разчупени, виждаш повече неща и е доста по-интересно. Специалността предложи точно това, което сферата, в която исках да се развивам и със сигурност ми помогна и за професионално развитие, тъй като аз вече работя. Работя като софтуер девелопер на софтуер за камери. Кажи ми някой от двете легендите за факултета. Със сигурност писането на протоколи е истина, но със сигурност изобщо не е толкова страшно, колкото абсолютно всички хора казват, че нали, не отивай там, защото е ужасно трудно, няма минаване, няма завършване. Изобщо не е така съвсем нормален университет. А в момента се намираме пред лабораторията по киберфизични системи. Нека да ми поема вътре. Здравейте, добър ден. Любо съм аз, приятно ми е. Алекс, приятно ми е. Тук ще ви покажем, само дойде да ме виждате по-хубаво, тук ще ви покажем HoloLens на Microsoft за добавена реалност. Интересен факт е, че във всички университети в България, само и единствено в този университет го има това нещо и само тук може да се пробва, да се експериментира с него и да се види. И тъй като аз съм късметлия, мога ли да го ползвам с очила или трябва да си махна очилата? Може с очила. Слагаме го и сега, доколкото разбрах, вие ще може да виждате тук, аз какво виждам тук. Слагаме си го. Вау! Интересното е, че виждам стаята нормално, както я виждате и вие, но освен това има така наречената добавена реалност. Вижте, има си такова, което се движи с ръката ми. Мишенка, така да го наречем. Реално това, което нося на главата си в момента, е преносим компютър, който си нося върху главата, в който можеш да влизаш в интернет, можеш да гледаш филми. Това е адски яко, наистина адски яко. Предполагам се използва за някакви по-важни неща от това да гледаш филми в университета, но аз го използвам за това. Моят студентски живот беше много интересен и много забавен. Общо взето наистина и много натоварен. Имали сме часове за ето цял ден, писали сме протоколи, учили сме за изпити, общо взето държат ни натоварени, но пък в същото време сме имали време да се забавляваме. При мен вече е доцент доктор Агата Манолова. Здравейте, приятно ми да се запознаем. На мен също, много ми е приятно. Можете ли да разясните на хората вие с какво се занимавате тук, но го разяснете като
на хора, които не разбират от това, което вие правите? Така, тук правим страшно интересни неща. Занимаваме се с различни приложения на добавена виртуална реалност, системи с потапящо телеприсъствие, с компютърно зрение, с дълбоки невронни мрежи, с разпознаване на човешки активности, с предсказване на човешки активности, с разпознаване на емоции, на експресии на лица. Много интересни задачи. Как може да разпознаете емоциите на един човек? Ами, емоцията, реално погледнато, е комбинация от две неща. Първо, лицето изразява една част от емоцията, гласа също отразява емоцията, поведението и жестовете също отразяват емоция. Здравейте, аз се казвам Иван Иванов и съм завършил Техническия университет София, факултет по телекомуникации, магистратура. В периода ми бакалавър това беше, може би, първия технически момент, с който се сблъсках. След завършването на моята магистратура, трябваше да се ориентирам в намиране на работна среда. Много от колегите ми помогнаха и всъщност участвах в програма, която беше към Техническия университет, свързана с телекомуникационна компания. Реализацията в тази среда е много интересна. За всеки един инженер, бъдещ в телекомуникациите, мога да кажа, че може би ще бъде 0% безработицата в много близко бъдеще, ще продължи да стои в 0%. Означава, че ако в даден срок вие не харесвате работата си, може да се пренасочите към програмиране, към cloud storage, може да се пренасочите към пренос на трафик данни на базово ниво, което е в 8 модела Layer 1 и 2, може би във ваше бъдеще ще ви говори много повече тази информация. И е толкова много широка средата, в която може да се реализирате като бъдещи инженери по телекомуникации, че сами вие може да насочвате бъдещето си. Вече се намираме в кабинета на декана на факултета по телекомуникации, професор доктор Илия Илиев. Здравейте! Благодаря, добре дошли. Радвам се, че сте тук сред нас. Направихме цялостната обиколка на университета, говорихме с студенти, говорихме с преподаватели. Бихте ли ми казали за вас технически университет и конкретно този факултет какво и как бихте го описали във вашия живот? Ами, той е в основата на моя живот, защото аз горе-долу 40 години от моя живот съм прекарал тук. И като студент, и като докторант, и като учен, и като преподавател. И действително всички усилия на моя живот са дадени на този университет, на този факултет. Добре, ако трябва да разбием мите, че директорите, деканите и хората на по-висши позиции всъщност по цял ден стоят и нищо не правят, каква е вашата работа в този факултет? Какво правите вие? Ами, моята работа е доста отговорна, защото аз съм отговорен за всичко това, което се случва в факултета, като започна от обучението на студенти, с проблемите те, които имат, проблемите, тяхното решаване, също така научните изследвания, които се правят в факултета, също така материалната база. Тоест, това е една страхотна отговорност, която е важна, за да може да се развива този факултет и този университет. Но моята позиция не е самостоятелна, т.е. аз не съм изваден от контекста на цялото управление на факултета. Зад мен стои страхотен екип. Всички млади хора и преподаватели, които са в екипа и съответно служащия персонал, помагат в това начинание. Нещо, което на мен ми направи голямо впечатление, е, че много голяма част от преподавателите са млади, асистентите също. И си говорих с тях как се създава всъщност авторитет сред млади хора, тъй като те са близки до тяхната възраст. И те казаха, че това е просто една колегиалност, която е взаимно уважение. Вие ли учите младите как да преподават, тъй като, нали, млад човек, който тъкмо завършва докторантура, вие го викате да преподава в вашия университет, кой му дава насоките как да преподава или той сам чрез наблюдения стига до тези изводи? И първо, той има опит като студент. Всеки млад човек, който е бил студент при нас, има опита и традицията, която се пренася през годините от нашите школи, създадени в нашия факултет, защото ние повече 85 години правим образование, висше образование в областта на телекомуникациите и информационните технологии. Това е първото. Второто, те имат възможност да израснат по време на докторантура, по време на младите си години като асистенти. Съответно, ние им помагаме страхотно в методическото им израстване, за да може това нещо да се случи, те да бъдат добри преподаватели, да могат добре да комуникират с хората.
отделно правим квалификационни курсове, допълнително обучение по методика на обучението и така нататък, за да могат нещата да се случат на световно ниво. Добре, тъй като забелязах, че чисто на техническо ниво сте на много високо ниво, видях много неща, които не бях виждал до момента. Имало ли е случаи, в които преподавател идва при вас и ви казва: професоре, трябва да закупим тази техника, защото ще е много готино студенти да могат да работят с нея и така нататък. Колко често се случва това нещо при вас? Това се случва ежегодно. И това е благодарение на това, че имаме висока акредитационна оценка. Държавата ни дава достатъчно средства, ние да можем да имаме нова апаратура, нова материална база, с която студентите да работят. Други елемент е фирмите ни партньори на факултета, вие сте забелязали какво огромно количество фирми партньори има, те също доста ни помагат в това начинание. Така че ежегодно ние правим съответните заявки, имаме си план за закупуване на ново оборудване, нова апаратура, имаме материалните средства и това нещо го реализираме. В нашето обучение, примерно 5G комуникациите, които навлезаха преди 2-3 години при нас, в нашата държава, ние започнахме едно обучение 2 години преди това, т.е. 5 години преди това ние сме започнали обучение. Добре, ако аз съм студент, кандидат студент, който се чуди къде да кандидатства и как да кандидатства, с какво бихте ме спечели да дойда в вашия факултет? Първото, което ще кажа, че ние имаме малко на брой специалности, които обучаваме, да кажем, в бакалавърска степен. Те са две. Първата е така наречената широкопрофилна специалност телекомуникации, втората е киберсигурност, която за първия година направихме прием в нашия университет. Защо наблягам на първата и втората и защо казвам, че са малко? И защо са малко? Защото телекомуникациите като специалност е широкопрофилна и тя обхваща всички области на информационните и комуникационни технологии и електронните технологии за комуникации. Макар че вече в киберсигурността говорим и за квантови технологии, квантови компютри и така нататък, квантови изчисления, които са важни за справяне с проблемите на киберсигурността. Та в действителност тази широкопрофилна специалност, това е най-ценното при нас, дава възможност на младите хора да се реализират във всички области, които са свързани с електроника, с софтуерно инженерство, с телекомуникации, защото ние основната ни цел е да боравим с информация и тази информация по някакъв начин да я пренесем. Това е идеята и на телекомуникациите. Така че сме запазили тази широкопрофилност и аз мога да дам много примери за наши колеги, абсолвенти, които са завършили, които успешно се реализират както в нашата държава, така и в света. Добре, има хора, които започват работа в трети, четвърти курс, хора вече са ги наели да работят, искат да работят в тях. Университета как процедира в този случай, тъй като той в трети курс или в четвърти курс вече има предложение за работа с хубави пари, но все пак иска да продължи да учи. Университета застава ли зад него и да го подкрепи или напротив, по някакъв начин му казва: ние сме по-важни, няма да работиш никъде, учи? Това, значи има създадени условия, но имаме и проблеми тук сериозни и това са проблеми от двете страни, както при младите хора, нашите студенти, така и при нас. Какъв е проблема на младите хора? Наистина, много от тях си намират хубава работа още във втори и трети курс и един вид започва да неглижират учебния процес. Въпреки че сме създали необходимите условия, това е в техен ущръб, защото те имат още да надградят знания и познания, които по-нататък да се развиват в бъдеще. И аз го казвам, това да носиш под една мишница две дини не е лесна работа и е въпрос на страхотна организация в младия човек. Но той трябва да бъде силно мотивиран и да не забравя висшето си образование, защото той е дошъл тук основно за да инвестира в бъдещето и това е момента да инвестира в бъдещето. Може би най-удачните форми са стажовете, които организираме с нашите фирми партньори. Те са в летния обхват на годината по време на ваканцията, така че те нямат ангажираност с учебния процес и това е хубавото и този шанс те трябва да го използват, за да могат да натрупат необходимите познания и най-вече практически опит, който ще им бъде полезен за бъдещето им развитие. Аз искам да ви благодаря за това, че ни допуснахте до университета, че ни допуснахте до целия работен процес. Беше много готино, много свежи хора работят при вас,
следващия въпрос е аз да не мога по някакъв начин да вляза в университета, тъй като съм актьор, не разбирам технологии. Но трябва да започнете от начало. Тъй като разбрах, че вашите заплати на инженерите са малко по-високи от нашите на актьорите, има няма с 7-8 пъти. Това е едното, второ, работата е стабилна. Но... Искате да кажете, че моята работа не е стабилна? Не, а в смисъл, вашата работа е свързана с множество странични процеси и по-скоро активност от ваша страна. Да. Докато нашите инженери, примерно, когато влезат в една фирма, вече им е гарантиран растежа за години напред, ако те са добри специалисти и се развиват като специалисти. Докато при вас малко е по-конюнктурно, има отливи, има приливи и е доста тежка вашата професия. Тя е горе-долу като нашата, като преподаватели, защото ние като излезем на подиума да преподаваме, сме артисти. Трябва по някакъв начин да запалим тази подиум. Да, просто ние сте по-високо платени от нас. Това е самата истина. Не като преподаватели, не бих казал, но общо взето, благодарение на това, че сме и инженери, ни помага, нали, да работим в научни проекти. Имаме допълнително развойна дейност, която също ни стимулира и подпомага. Финансово, разбира се. Благодаря ви, че бяхте при нас. Благодаря за този страничен поглед, който реализирате с това заснемане на този видеоматериал. Това е много важно за нас, вашата оценка, и искам да благодаря на вашия екип. Също така приканвам нашите млади хора, които имат афинитет към инженерното образование и техническите науки, да заповядат при нас. Ние сме номер едно. Аха. Уня, а ще идвате ли към България, ли? Ще идваме. Хелло, хелло.